Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа новите попълнения, които може да видите на линка в описанието. Ето, комплект дръжка и кания. Съм се опитал да ги направя от един материал, пурпурно сърце. Това нощче като модел сушистите го ползват в България. Тук съм направил и S-гринд на канията, да загатне каква е формата на острието. Тук съм използвал влъмнат скос, кания маслина, дръжка, чемшир, стабилизирана дървесина и маслинов ясен. Това нощче като предния модел пак съм го направил с S-гринд, кания и острие. Нарекох ги тези нощчета за стекови. Смятам, че ще бъдат много удобни. Ето още един модел за стек. Канията е маслинов ясен, S-гринд на острието и на канията. Дръжката е чемшир, стабилизирана дървесина и натурална амбойна с мозаични пинове. Тук съм използвал естествените пукнатини на дървото. Материалът е чемшир. Малко сантоко, дръжката му от кокобол, прешлен от кит и стабилизирана карелска бреза. Ето още едно сантоко с прав скос. Орехова канийка. Подробности си може да ги намерите на линка в описанието, който ще оставя. Тук съм използвал корен от орех за канийка. S-гринд отново. Нещо обикновено, дръжка, гренадил, камилска кост, корен от орех, канийка орехова. И тук комбинацията много добре ми се получи, защото това е орех, това е амбойна, цветовете много се доближиха, много добре стана. Тук е дабъл югринд ножа. Това е ножа на един известен шеф-готвач. Надявам се да му хареса. Ще разберете на кого и ще го има в сайта. Няма да го казвам във видеото. Желавам ви лек ден. Ако някой иска да види тези модели, може да ги види София Експо Център на изложението Сихре Месомания. Изложението е от 27 до 30 януари. От 9 до 6 съм там, в зала 1.